И здравейте хора, ние ще играем кракната футбол от Замунда. Почвам съм една кариера с Монако. Днеска няма да се така да вкарам много голове, че се трябва да правя красиви голове отдалеч. В смисъл, центъра там някъде близо до центъра. И сега, тук до мен е Бай Мигерги. Аз. Да, той. И ето. И нали, сега тук да почна на първо място съм с 30 поинта, ами да почваме. Така. Малко ще света големата. Няма да виждам. Така. Ще ги би. Да. Защото слънчево... Да. И Пазим се от клюпка. Да, пазим се от клюпка. Ако сте гледали Флапа Бум, пазим се от клюпка. Така е сега. Който не знае клюпка, да се слънчево. А цецка... Е луната. Така, сега да почваме. Моя малко да забива, защото да. Да, защото рибка ми пречи. Ама ме... тук малко се озрахме. Извинете. Опа, тук още малко се озрахме. Какво бе, Гошо? Остана случката. Ей, сега ще почне. Секунда. Извинете, че така музичката, ама малък дефект и сега ще почне отново. Това е много снимането на клипове. Се бъдъкаш ли? Нали? Мале! Така, браво! О, Фабиньо! Шутла Фабиньо! Не. Какво правиш, бе? Не нужда ли ще се Това Фабиньо да се подписа. един от тези, да. Извинете, че се срахме, ама така не ще бъде. Да, първо ще имам инерция малко и после вече ще ги дупкам отдалеч. Извинете за отклонението. Браво! Чакай. Ще ме е страх. Скоро няма да се пусне зъс. Ама помниш като пуснах и като почнем и като ни почна чалгата, помниш ли? Направо супер настранното. Не слушам правда, просто вече по инерция, че не мисля това да Google и то само става. Аз слушам рап и такива попове и простоти и малка. Да, също. Какво бе? Я не се смени. Какво бе? Да, добре. Схващам. Да, наистина лястовиците блъскат за цикото. Дефектни са лястовиците. Слепи са. Ей! Пусни бе! Пусни бе! Чакай малко сега. Честно. Много. Така. Сега Бербатов. Бербатов се обръща. Бербатов спонтира. Бербатов няма вкара гол. Бербатов. Защото не казах, не знам. Защото Бербатов не цели. Ето е лепенка, просто му се спана крака за малко. Добре. Още малко бъркам контролите. Защото се изтеглих. Кога се изтеглих? Вчера, да. Вчера в 1 часа по нощта се изтеглих FIFA и съм про. Може да го забележите, моите умения. За издържащи пасове. Така. Лопес! Извеждаш. Браво! Пускай! Маре! Ооо! Как гол на Бербатов!
Футболенци. Това между другото няма да кажа. На смисъл, това е моята футбол. Посядам вместо да покривам с едно постоянно парите. Кое? 10 едното просто постоянно. Той ги учи. Той ги учи как да работи. Подкарам 12 години. 31 минута вече, 5 минута. Аз съм го пуснал на мега малкото време за 4 минути. Един матч. А една по време. Мисля, не знам. Бандикам е много хубава програма, махни малко сега. Махни! Знаеш как се ползва OBS? Еми тогава OBS ми вика. Как да ти? Кажи. Между другото, гледаш тези клип, напиши, че кой ми е любим футболен отбор. Да, напишете кой ви е любимия футболен отбор и кой е любимия футболист. Ама аз знам, ще От България, от България. Не, от всички, от навсякъде, от Турция, от Америка, от навсякъде. Футболния отбор. Кой ми е любимия футболен отбор в България? Аре. Това е че аз съм в България. И кой ми е любимия отбор в света? В смисъл от всички държави. Барса! Стана пак сега. Ко? Аре, Иване. Гледай. Пак. Какво? Аре ти ми кажи, какво ще кажеш? Аре, Чакай малко, бе! Бъгна. що сме на села на интернет е малко бъгъв? Аре! Мъкни малко. Имаме време. Не, нямаме, трябва да играя. Опа. Мъкни, бе. Записваш ли? Да, записвам, не виждаш ли червената точка тук? Далече. Никога не сме се виждали. Смисъл, вие не даже не ме познавате. Шут на берба! Напишете в коментарите това шута и беше или просто искаше да се шегува с мене. Напишете просто Бербатов нещо. Казах в коментарите да напиша. Случайно. Зато и се задях. Ще го напиша. Даро. Знам, че никой не ме гледа клиповете. Знам. Всички го знаят. Разбираш се камерата? Ама и аз не те гледам. Кой? Може. Не слушай, просто ма. Ку! Х! Б! Така. О, финта, дами и господа. Опа! Пускане за мълчина. Сега. Мъкни, бе! Разсейваш, ма, бе! Наблюдавам там. Знам къде живееш. Знам къде спиш. Аз знам къде живееш. И ти знаеш къде спа. Ми 8 минута, май ще го разделя на 2 части. Ома. Ще те бива, ти аз те бива. Добре. Спокойно. Ама да ви си не видяли как пробих. Да, бе. Значи, който играе кажете в коментарите, баскетбол или футбол. Напишете, моля. Значи, две неща искам да напишете в коментарите. Любимия футболен отбор и баскетбол или футбол харесвате. Ако е баскетбол, любим баскетболен отбор, ако е футбол, любим футболен отбор, така. Спанахте ми идеята. Застав. Ще го снимам, Мене нали? ми харесва... Какво? Това го снимам, нали? Да, знам. На мен ми харесва повече баскетбол, защото гледам. Това се... Ти не беше Сара. Нали? Кръка му беше зад мене. Кръшенчето, да, половината. Пак е нещо. Да, знам. Сега, далечен шут. Не. Знам го, знам. Беше по-добър. Чакай, докосне го. Преди 15 минути беше. Какво? Това видя ли го? Така, той не може да се пуска тези топката. Мисля, че излезе, ама не. Като снимаш. О, след малко ще спирам клипа. О, дами и господа,